кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Успешна година въпреки пандемията и ограниченията, изпраща кметът на село Поленица Гаврил Цветанов. Голяма част са завършените проекти през 2021 година, но има и такива, които са останали недовършени. Като почнем от читалището, изградено на ново сграда, детската площадка тук, както виждате, разрешителното за преката пътека, като е емблематична село Поленица, напреко се минава за австрийския хотел, разрешително. Пред нова година, на 30-ти, влезна в сила и разрешителното за резервуар 500 кубика, нов, който да обслужва почти цяло село. И до края на месеца трябва да почне, парите са приведени, осигурени и трябва да почне се строя. Нов водопровод за улица Спано поле, град Сандански, която да облегчи ползването на вода от село Поленица, тъй като до сега ние ги захранвахме. И де-факто ще остане водата за село Поленица, а на улица Спано поле ще бъде подавана от Сандански. Нов водопровод сигурно към километри и половина, ФИ 150. Така че мисля една доста успешна година. Изграждането на резервуар ли ще бъде основната и така на първо време най-важна цел за 2022? Да, това е основното. Парите, както казах, са приведени на държавна субсидия. Разрешително всичко е в ред, на 30 декември влезна в сила и дано за 2-3 месеца да се направи, така че летния сезон да няма аномали. Ние до сега горе-долу се справяхме, но с много тичане. Сега вече 500 кубика, защото като депозит идва водата, но поради малкия обем на резервуара, две клетки по 200 кубика, която, както казах, се ползваше едната за улица Спано поле, а сега ще остане и тия 400 кубика и другите 500 стават 900 кубика, което мисля, че спокойно ще караме летни месеци, тъй като село Поленица е едно от най-развитите. Знаете, имаме 5-звезден хотел, плюс още 2 хотелчета, плюс 4 басейни имаме, така че да нямаме проблем с питейната вода. Освен него, остана ли нещо недовършено, като така заложено от вас за изминалата година, което сега тази година ще трябва да се реализира? Някакви инфраструктурни ремонти, например, нещо? На декемврийската сесия не можа да мине пупа за стадиона. Село Поленица е едно от най-големите села, което няма стадион. Преобразувахме 10 декара, 9900, но декемврийската сесия беше отвърлена на председателски съвет и сега за януарската сесия ще го внесем пак с корекциите там, които са направили за бележката, за да може да се търси след това инвеститор за публично-частно партньорство, да се изгради стадион и отделно съблекаване с нашия отбор, тъй като знаете, поради тази година не играем поради липса на стадион и се развали отбора, който в продължение на 5 години успешно играехме в най-долната пета дивизия на окръга, но поради липса на стадион и съблекаване, един път на Склава, един път на Струма, един път и така се разбута отбора. И защото само спорта мога да помогне на децата да се отделят от компютрите, по-далеко от друга, от компютри и така. А нямаме ли собствен дом, знаете, много трудно. Гаврил Цветанов си пожелава 2022 година да бъде най-вече здрава и по-лека заради пандемичните условия, да успее да изпълни всичко заложено, като основен приоритет за него остава резервуара. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.